Здравейте! Днес ще ви покажа как работи апаратът LipoSculpt. Ето в тази кутия добре опакованият апарат съдържа гаранционна карта, която е за 1 година, и книжка с инструкциите. Сега ще демонстрирам и неговата работа. Самото тяло е опаковано отделно. Това е адаптера, който се зарежда с тока, и буксичките, в които се включват отдолу. А тези допълнителните елементи са за третираната зона, която желаем да бъде с вълни. Сега ще ви демонстрирам как може много лесно да се употребява в къщи. След като уред за домашна употреба, ето както казах вече тока и буксичката тук. Трябва да се настроите и да се приготвите да може да лежите добре. И тази буксичка за страничните елементи се включва тук. Много плътно натискане. Впоследствие се включва копчето за Power и то дава неговата светлина. Най-напред ще ви демонстрирам и EMS масажа, който отстрани на различни степени. Впоследствие тези силиконови елементите се залепят за цялото, като премахнете найлона задължително и ги поставяте където желаете да се третира зоната. Натиска се ето този бутон. Апаратът действа 10 минути, след което автоматично се изключва и не бива да се повтаря тази зона. Може да се смени тук, тук или тук. В последствие изключвате вече EMS масажора и прибирате отново с найлончетата тези накрайници. Тази голямата глава вече може да се направи на къси и на дълги, след като натиснете Power, на къси и на дълги вълни. В последствие се мажете с антицелулитен гел, ако искате да третирате зона с целулит. След намазването, за да може хубаво да работи главата, се пуска желаната от вас зона и започвате да третирате зоната, която вече обработваме. За да проникне по-добре в кожата и в тялото, антицелулитния гел, се натискат инфрачервените лъчи. Това помага за абсорбирането и попиването по-бързо на гела, крема или маслото, което бихте искали да употребявате. Отново повтарям, че след 10 минути апаратът се изключва автоматично. Впоследствие вече може да третирате друга зона на тялото, пак за 10 минути, пак по същия начин. И така с 4 зони на ден, вече за желаните от вас места. Също така и коремната област. За да ви демонстрирам как действа на масната клетка, сега ще сложим една капчица вода и ще видите различните вълни как действат на тялото. Това са H вълните. Вибрацията, която се осъществява тук, това нещо се случва с масната клетка в тялото. Именно за това е 1 милион пъти в секунда вибрация на самата клетка и именно за това се препоръчва само 10-минутно третиране на зона. Апаратът е за ежедневна употреба и домашна и затова може да се ползва всеки ден, но, както вече казах, докато се изключи автоматично. Не бива да повтаряте една и съща зона. Може чак на другия ден. Впоследствие се почистват всичките елементчета и се вкарва отново в предишния вид. Така ще ползвате апарата дълго време. Благодаря ви.